Здравейте хора, ето Плей Куче, Плей Джуди. Алекс е днеска нашия оператор, като качихме преди... Алекс, снимаш ли? Като качихме преди малко едно видео, ще го качим. Сега е време да го изтискваме това нещо. Как плюкна! Чакай малко. Да покажем. След това вода ще сложим. Не, няма да слагаме вода, Алекс. Това е едно сладко желе. Ако не сте гледали нашото клипче, да го гледате. Това е супер трудно. Алекс, Дай, ти снимай. Аз ще бъда операторка. Вижте, Алекс колко е трудно. Давай се на ръка. Бъди мърс, Алекс. Ето вижте. Алекс. Цялата... Алекс, вземи ти да бъде супер. Стига повече. Дай още. Той направихме блек. След това как ще го таковаме? Ще го ядем. Как? С лъзичи. Ти ще го ядеш, аз не искам. И двамата ще ядем. Добре. Все пак и ти искаш се да го направим това. А не да Джуди Млей, ко правите днес? Абе, Александър, след малко ще те бия и ще те изпрата в космоса. Не, защото аз имам защита. Имаме такова нещо. Айде. Добре, Алекс. Имаш перфектната защита. Виж как го изплува Анетка. Баретка. Вижте колко е гнусно. Аз ги гнусням. Ой, гадигамата. Как искам да покажа хубаво. Как малко. Вижте колко е гадно. Ама се налага да го ядем. Нали? И не иска да фокусира, толкова гадно е. Хора, не иска да фокусира, много е гадно. Чакай, глей. Всичко е размазано. Глей. Глей колко е размазано. Пей. След това малко от айрана ще сипим вътре. Няма да снимаме в Иран, за да те бия. Ще си пина малко. Гуд. И после ще снимаме едни танци за TikTok, нали, Алекс? Да. Влизайте в TikTok-а Гошо. Как стигне TikTok-а? Какво стана, бе? Глична се телефона нещо. Я? Нещо стана. Бата, не го барай. Изтискахме го. Алекс, отиди и го хвърли в кофата. Това не иска се такова. Нещо стана, това ми се появи. Хора, ще снимаме ново видео, защото нещо глича.